злато от ансамбъла в многобоя, както и на бронз на Катрин Тасева, също в многобоя, но при индивидуалистките. Програмата от днешния ден стартира с финали на обръч. Първата гимнастичка, която ще открие днешния трети състезателен ден, е Евита Грискенас от Съединените американски щати. Нека се насладим на нейното изпълнение. Финалите са били едни от най-интересните, защото гимнастичките, които участват в финалите, са едни от най-добрите в света. И конкуренцията наистина е огромна, разликите в оценките са минимални и всяка се старае да покаже най-доброто от себе си, за да може да завоюва мястото, което заслужава и което иска. Евита показва страхотна техника на пируетите. С много голяма стойност, тъй като колкото повече пируети прави една гимнастичка като обороти, толкова по-голяма е стойността на пируетите. Имаше леки неточности на няколко пъти на улавянето и при изхвърлянето, но като цяло нямаше груба грешка и беше много хубаво изпълнение. В първите два финала от днешната програма на обръч и топка ще видим две български представителки. Катрин Тасева и Невяна Владинова намериха място именно на тези финали. А в останалите два от индивидуалната превара ще наблюдаваме Катрин Тасева, нашето бронзово момиче от вчерашния ден в многобоя. Катрин Тасева е и състезателката, която след малко очакваме да се появи на килима